Пуснах ви, но не само с да ви заради сме строени, но за да ви покажа какво ви предстои. Това да станеш стабилен човек изисква много време и едно невидимо усилие, което събира в себе си нервна система, анализатори, мускули, стави, сухожилия. Всичко работи в толкова ускорен режим, че от старта, от раждането до края на първата година, когато най-накрая се изправи и прохожда, това може да се сравни с постигането на световен рекорд, по която иде от гимнастическите дисциплини. Да можеш да проследиш двигателно развитие, което се прави с методите на гимнастиката и масажа, се изисква компетентност. Оценката на двигателното развитие на детето е пряка възможност да надникнем в състоянието на нервната система. Ето защо днешната лекция ще направи един такъв специалист. Той е кинезитерапевт. Ренци, заповядай. Връзка с кинезитерапията само искам да ви кажа това няколко думи, за да разберете смисъла на това, което искам да ви кажа. Значи кинезитерапията се занимава с двигателното развитие. С двигателното развитие и с проблеми, свързани с движението. Не е задължително да имаме някакво заболяване. Можем да използваме кинезитерапията и превентивно. И при децата особено голямо приложение намира в развитието на детето, особено през първата година, когато развитието е най-голям като период от живота на човек. Тогава теглото, като цяло теглото на тялото, теглото на мозъка, особеностите на процесите, особеностите и развитието на мозъка, освен като количество и като качествени процеси, се увеличава в пъти. Такова драстично развитие нямаме в нито един друг период в живота на човек. И затова е необходимо тогава да обърнем най-голямо внимание и помагайки на това развитие, ние можем да повлияем като цяло на живота и на развитието на човека до старини. Т.е. той може да бъде много по-здрав, може да бъде много по-активен, може да бъде много по-силен. Освен това, при двигателното развитие и при посещението и работата с кинезитерапевт, изследваме ни определени рефлекси, които в възрастта до една година имат своите особености. Особено до 3-4 месеца има рефлекси, които са патологични, т.е. При възрастен организъм те показват болестно състояние, а при детето са задължителни. Тук имаме една особеност на рефлексите и особеност като цяло на детския организъм. Тези рефлекси трябва да бъдат изследвани. Установяването на наличието на тези рефлекси показва, че детето е здраво и всичко функционира както трябва. Кой ще ми помогне да го държи ясенчо? За да виждат всички. Ето така. Значи, хващаме, виждате ли всички? Да. Назад. Хващаме, използваме хватателния рефлекс. Ясенчо вече го е преодолял хватателния рефлекс, не е толкова добър. Поглаждането на дясната ръка с... хващаме и с... от китката към рамото с пръстите в общи линии. Тъй като ръката е толкова малка, даже и по-малка. Здравейте! Току-що приключи поредния урок в училището за бременни. Днес темата, както разбрахте, беше за двигателното развитие на бебето, именно масажи и така развитието на бебчето през първите няколко месеца. Смятам, че ви беше интересно. Тук случайно се засягахме и с Ани, която от моето видео предишно разбра и тя за това училище за бремени и реши тя да го посети. Надявам се, че останала доволна и е харесал. Още по-стресирани останахме. Да, за нея беше още по-голям стрес, тъй като на нея е за пръв път и се чуди как ще остава време за себе си, кога ще има време да поспи след всички тези масажи, хранения, кърмения, преобличания и така нататък. Но аз съм тук и успокоявам като така малко по-напреднала майка вече на второ дете. Така че
смятам, че ще се справи. Че няма нищо страшно. Не можеш да помагаш. Да, следващия път темата ще бъде също много интересна, именно за хранене по време на бременност и по време на кърмене, което е от изключително значение за както за бебето, така и за майката. Така че, ако имаме възможност, ще снимем и следващия път. И скоро.